Няма лошо човек да се лекува, но ние трябва да се погрижиме преди лекуването за нас, за това, защото нашите близки и роднини със сигурност искат да виждат всеки ден един човек, който е щастлив, искат да виждат един човек, който е усмихнат, човек, който вярва в себе си, прави нещата с лекота, а не защото е притиснат и защото е под стрес, и може да обърне внимание и да се радва заедно с близките си на времето, което прекарват заедно. Така че аз смятам, че DXN е една голяма възможност, която дава на всеки, така както е дала на мене по един начин. Аз имам дистрибуторски код, но моят начин на живот е съвсем различен. Много мои колеги, които са краун амбасадори, вие знаете, ние пускахме видеа, доктор Лин, даже тя ги вози с самолети. Аз имах удоволствието да бъда возена с Rolls-Royce. Това не съм си го мечтала, не беше в плана, но беше бонус към плана. Това е една компания, която сбъдва мечти, която се грижи за човека и за хората около него. И аз смятам, че ако човек вярва в себе си и ако иска да направи нещо, което е важно и хубаво за него, ще намери начин. И затова, ако искаш да сбъднеш мечтите си, трудностите нямат никакво значение. За мен те са едно предизвикателство. Искам да ви благодаря за вниманието и да дам възможност на хората, които бяха в Дубай, да разкажат за тяхното преживяване за кампа, и за Малайзия чухме от Яна, с което да завършим тази една година с щастливи преживявания, за да дойде ред на подаръците и на чаша вино.